Еми, да не знам, аз ще ви... А то около като днеска, що с количката или... Студено ли е? Еми, да не знам. Ми, ако е такова лошо утре, да не ходим по други ден, така ли? Що в четвъртък? Ага. Да. Ема аз това, ако такова към 12 часа, щяхме да заведеме. Да видя. Ма да ти кажа, днеска ни беше чак па толкова студено. Еми, аз даже сега я изкървах на прозорица. Мамо, утре виж зими моркови и такива домашни от това. Ма ти зими два моркова някъде, три. И две ябълки. Ми да, не повече, за какво са повече? Да бе, да, ма такива да са домашни някакви. Ми да бе, да не са такива разни гръцки, турски е такъв нос. Ага, и такова и виза, марля, елитен зух, всяка ти у нас. Ема вижда, не ме забравяш, че нямам. Добре.